Ключът към това да бъдеш спокоен е в това да бъдеш осъзнат. Защото когато ти си осъзнат в действителността и в настоящия момент, за теб няма да има толкова голям проблем, колкото си мислиш. Защото всичко, което се случва покрай теб, не е толкова сериозно и не е толкова фатално. Сега се намирам на плажа. Дори и някак си да стъпне тук във водата и да си намокра крака, не е толкова фатално. И това не е нещо, което трябва да ме накара да изляза извън моето спокойствие. Спокойствието идва отвътре. Трябва да присъстваш във всеки един момент. И ако нещо ти се случи, което не е по план, то не трябва да те изкарва извън релси. Защото, пак казвам, нищо не е толкова фатално, колкото ти изглежда. Ако момичето, което харесваш, ще отреже, това не е фатално. Ако стъпиш във водата и се намокриш, не е фатално. Ако се подклъзнеш и паднеш, не е фатално. Нищо, което ти се случва в ежедневието, не е толкова фатално, че да те накара да изгубиш контрол над действията и над емоциите си. Неща, които ще ти помогнат да бъдеш по-спокоен, са да излизаш и да се разхождаш сам и да оставаш сам с мислите си. Защото така много добре ще разбереш в какъв етап се намираш в момента. Също така, медитацията е едно от основните неща, които ще те направи по-спокоен. Защото също както разходките сам навън, когато медитираш, ти ще усетиш какво мислиш, ще усетиш какво чувстваш. И когато ти усещаш мислите и емоциите си, няма начин ти да се ядосваш за глупости. И последното нещо, което ще ти помогне да бъдеш по-спокоен, е да си водиш дневник. Медитацията, дневника, разходките, всичките помагат по един и същи начин, но всяко от тях е различно по действие. Воденето на дневник е много просто. Просто си записваш емоциите и чувствата, които изпитваш, и тези неща си остават там. Също така, може да си записваш, например, кое те е ядосало през деня, кое си искал да промениш, действието на кой човек те е накарал да се почувстваш по-зле. Когато запишеш тези неща върху листа, те си остават там и повече няма да ти чувъркат в ума. Карай го по-полека. Не дей постоянно сам да вкарваш напрежение в ежедневието си. Карай го по-спокойно. Няма причина, поради която да се ядосваш толкова много. Сега не казвам да бъдеш беземоционален робот и да не реагираш на нищо, каквото ти се случи, но съм сигурен, че в 95% от ситуациите в ежедневието ти можеш да реагираш по-спокойно и без да бъдеш толкова емоционален, изприхав и нервен. Ключът към спокойствието се крие в теб и се крие в простите неща, които трябва да направиш сам. Благодаря, че стигна до края. Може да се абонираш, да харесаш клипа и да го споделиш с някой твой приятел. Чао и ще се видим следващия път.